Вечерният град беше потънал в златни светлини и тихи сенки. Лия вървеше по пустите улици, когато внезапно усети присъствие до себе си. Мъжът стоеше спокойно, почти невидим, сякаш самата тишина го пазеше. Казваше се Калин. Калин не промени нищо около себе си, но начина, по който гледаше света, оставише следи върху всичко, което докосваше. Когато очите им се срещнаха, Лия усети как времето спира. Не беше нужно да казва нищо, просто дишането им се синхронизира. И от този момент цялото й съществуване започна да се движи около него. Те се разхождаха по улиците, осветени от меката светлина на уличните лампи. Калин се усмихна леко, почти незабележимо. И Лия почувства как всеки звук и всяко движение се превръщат в мелодия. За двамата не беше любов от пръв поглед, беше магия, която прониква в душата. Начина, по който човек осъзнава, че никога няма да бъде същия. В момента, в който Калин протегна ръка и Лия я докосна, времето се разтегна. Тя почувства топлина, спокойствие и възбуждаща неизвестност, всичко в едно. Нямаше нужда от думи, всичко беше написано в погледа му. И когато се разделиха, Лия знаеше едно нещо. Със сигурност той вече беше в сърцето й и никоя дума, нито един час и никой друг човек не можеше да го измести. Защото Калин не беше просто човек, той беше този, който оставя следа. Завинаги. Моментът, който променя живота. И нещо, което никога не се забравя.